на празниците в един по-хубав свят. На този празник християнската религия чества връщането на Исус Христос към живота на третия ден, след като е разпънат на кръста и погребан. Наближават великденските празници. Сега ще поканим една ученичка на Пею Кръчунов Яворов. Заповядай. Задам някакви въпроса, но свързани с Великден. Кога празнувате Великден? Ние го празнуваме на 5 май и ние принципно си имаме традиция. Ние сме християни и постим 2 месеца и без млечни меса. Кога Владисвате яйцата? Четвъртък или Велика събота? В Велика събота не бива Владисваме. Имате ли някой член семейството, който не е християнин? Не. Супер. Това е едно семейство за пример. Как празнувате великденските празници? Спазвате ли традициите? Да. Супер. Кога Владисвате яйцата? Велик четвъртък или Велика събота? Не, Велик четвъртък. Супер. Вашето семейство прави ли кръстче? С първото боядисано червено яйце на всяко дете? Най-възрастни прави ли кръстче? Да. Супер. Здравейте, добър ден! Днес сме на фона на училището, на училищния пазар на Пею Яворов и днес ще интервюираме едни малки много сладки дечица. Добър ден, знаете ли какво е първото яйце на Великден в часа се бъде? Червено. А знаете ли защо се бъде с червено? За късмет. За късмет, да, има една много Когато го ядете първото яйце в червен цвят, случва ли ви се, примерно, баба, дядо, майка или баща да вземе яйчето и да ви слага по бузките или по личицето? Да. Добре, когато сте на Великден, какво готвят вашите по-големи родители или баби, дядо? Козунаци. Друго какво готвят, за какво се сещате? Козунаци с мармалад. А харесвате ли да се борите с яйца и защо? Да. Добре, на Великден вие посещавате ли църква или правите ли някакви игри с яйца? Играете ли или подарявате ли си някакви подаръци? Да. Добре, а вие защо харесвате Великден? Вие какво правите на Великден? Когато е Великден, вие какво правите на Великден? Яйца. Добре, а ти? Добре, кое е най-хубавото нещо, което ви се е случило на Великден някога? Или по принцип всяка година, кое най-много харесвате в Великден когато? Чучвам при баба и с нея чукам яйца. А ти какво най-много харесваш в Великден, когато го празнувате? Кое ти е най-любимото нещо в Великден, което правите? Или по принцип какво харесваш в Великден? Днес ще направим интервю на няколко учители и ученици от основно училище Пею Кръчунов Яворов да ходят на пазара. Вие смятате ли Великден за велик празник и ако да, защо? Смятам Великден за едни от най-хубавите християнски празници. Преди него най-много ми харесва Рождество Христово, защото тогава се е родил Божия син. Но след него най-хубавият християнски празник за мен е Великден и много го уважаваме цялото семейство и го празнуваме винаги. Добре, госпожо, втори въпрос. Украсявате ли за Великден и ако да, как? Честно да си призная, вкъщи не украсяваме за Великден, но пък винаги си правим шарени яйца и то в достатъчно количество, за да можем да се борим всички поне една седмица. Както казват някои хора, не е нужда да украсяваш вкъщи, а само да запазиш щастливия дух. Така е. Трети въпрос. Как вие празнувахте Великден, когато бяхте ученичка?
Ами отново с борба с яйца. Това беше задължително, като се върнем в училище след Великден. Всеки се носеше поне една кутия с яйца. И в класните стаи хвърчаха черупки и беше много весело, много забавно. Четвърти въпрос. Вие провеждате ли борбата с яйца? Да, вече мисля, че отговорих на него. Това ни е любимото занимание по време на този празник. Защо според вас е задължително цялото семейство винаги да се събира на Великден? Ами, защото, както казах, това е един християнски празник, а християнските празници споделят всички семейни ценности и затова е много важно целите семейства да са заедно. Добре, благодаря ви, госпожо, че дадохте вашето мнение от вашата гледна точка. И аз благодаря за вниманието. Намираме наслона на базара на основно училище, което е в Явро, и днес ще интервюираме няколко учители на тема Великден. Така, госпожо, вие как помните Великден, когато вие бяхте малко, по-скоро когато бяхте ученичка? Ами, почти беше същото, само че нещата, които продавахме тогава със същата идея за благотворителност, бяха малко по-различни. Нямаше такива значи и вие по това време пак също правили базари? Да, много базари правихме тогава. Винаги си имахме кауза, за да можем да бъдем съпричастни към този, който има нужда. А после тази еуфория от празника в училищния двор се пренасяше и от дома. Както се казва, Великден е дни в годината, който всеки християнин трябва да ги усети по малко по-различен начин. Топлината, която в момента виждаме, всичките сме заедно, всичките сме усмихнати, по някакъв начин тя се пренася и в къщи. Започва с месенето на козунаците, започва с бодискането на Велики четвъртък, с яйцата, започва и с големите веселия, които се правиха в центъра на всеки един град. Аз живея в Меден рудник, но на голямата поляна в Меден рудник, когато още той не беше даже комплекс, не беше село Меден рудник, там ставаха големи веселия. Великден е за това велик, защото той трябва да ни направи нас малко по-добри. Не е важно колко яйца ще боядисаме, не е важно колко за нас ще направим. Важното е малко добрината у нас да бъде по-голяма, да обърнем внимание на този, който до сега не сме се усмихвали. И аз се представя, че във вашия блог живее момиче, което сте се разминавали по стълбите и никога не сте се обръщали един към друг. И сега, ти ако се обърнеш към този човек и му кажеш добър ден, дори и възрастен ден, ти вече си толкова по-добър. Следващия въпрос е, когато Великден, вие посещавате ли църква? Ходите ли на църква? Винаги съм посещавала църква. Сега първо, когато съм била колкото вас, беше малко по-трудно човек свободно да посещава църква, но винаги моите родители са намерили начин да съм посещавала църква. Вече като осъзнах човек, да, аз започвам да посещавам църква на великденските празници от Велики четвъртък, там, където се чете така наречените 12 Евангелие, където там се разказва под формата на притчи, на молитви за пътя на Христос към Голготата, към кръста, където той е разпънат. После Разпети Петък, това е един ден, както се казва, ден на трал, ден на смирение, за да дойде следващия ден, нали, Великден, където има една народна приказка. Леле е тази жена как се е облякла като за Великден. Наистина, от край време хората на този празник слагат най-хубавите си дрехи, винаги са усмихнати, цялото семейство, деца, внуци, правнуци, всички отиват на църква, там слушат литургията, участват в нея и наистина духа е преповдигнат. Това е най-важното нещо на Великден. И добре, последният въпрос е на Великден. Вашето мнение, защо според вас и по принцип, защо мислите, че Великден е кръстен Великден и по-точно, защо смятате, че Великден е велик? За това, което говоря в момента, е отговор на моя въпрос. Великден, защото ние тогава цялото ни семейство е заедно, духовността ни е преповдигната, ставаме по-добри, а нали това е смисъла на света? Нали за това, както се казва, Господ е дал живота си, за да ни покаже, че ние можем да живеем по-добри, колкото по-добре живее, колкото по-добри сме ние, света ще бъде по-добре. Значи според вас Великден може да покаже това чувство у хората, че могат да станат по-добре и да покажат, че могат да бъдат по-добре. И това бяха въпросите. Ние много благодарим за отделението време.